Добър вечер, мир и спокойствие в името на Исус Христос. Реших да направя няколко превода и извадки от моята Библия. Това, което ще ви прочета и ще ви преведа на български за моите слушатели, които обичат, харесват Исус Христос, Божието Слово и обичат да четат Библията. Започваме. Превеждам от Сирачиде 17. Подаръци Дони Дидио Алуомо. Подарък на човека от Господ. Какво ни е подарил Господ? Il Signore ha creato l'uomo della terra. Господ е направил човека от земя, от пръст. Adesso lo fa di nuovo tornare. В земята отново ще го върне. Откъдето сме излезли в края на нашите дни, когато дойде, само Господ знае. Той ще ни върне отново там, откъдето сме дошли. Gli ha concesso giorni contati. Отдаде на човека броени дни или броени години, в такъв смисъл. È un tempo fissato и определено време за всеки един човек. Dandoli potere, давайки му власт върху всичко и върху земята. Е sulla terra. Li ha rivestiti di forza. Даде им сила. Облече ги в сила. Come se stesso. Както той самият е силен. С неговата сила. Li ha fatti secondo la sua immagine. Направил е човека като образ, като свой образ. Ha posto il timore dell'uomo in ogni essere vivente. Сложил е уважение във всеки един човек и страх от Господа. Perché egli dominasse sulle bestie e sui uccelli, за да може Господ да бъде по-силния и да доминира върху всички животни и върху птиците. Още какво е дал Господ на човека? Той им даде разум, както и език, очи, уши и сърце, с които да разсъждават. Il consiglio, la lingua, gli occhi, gli orecchi e il cuore, diede loro per ragionare. Това значи, той им даде разум, както и език, очи, уши и сърце, с които да разсъждават. Това е Сирачиде 17 от 1 до 5. Така, сега ще ви отведа в Сирачиде 20. Казва Господ, кое е полезното, когато един човек мълчи или стои в тишина? Който мълчи, ще бъде разпознат като разумен. Ma è odiato chi parla troppo, ma ще бъде
отвратителен този, който много говори, така, дрънка, безцелно. Че chi tace perché non sa rispondere. Има някой, който мълчи, защото не знае какво да отговори. C'è chi tace in attesa del momento propizio. И има някой, който мълчи, докато дойде точното време, докато дойде неговото време и каквото има да каже, го казва. Това е Сирачиде 20. От 5 до 6 версетите са двете, които ви цитирах и ви преведох на български. Така. След това от Сирачиде 22-21 съм си отбелязала 17. Un cuore sorretto da intelligenza e riflessione è un fregio intarsiato su mure intonacato. Какво значи? Едно сърце, което е поддържано от интелигентност, от ум, разум, от размисъл, е un fregio intarsiato su muro intonacato. Intarsiato значи декорирано. Видели ли сте една бяла стена, която е бойдисана, баросана бяло? Все едно сърце, което мисли, е умно, интелигентно, спокойно сърце, го сравняват като една бяла стена с пълна с декорации. Un fregio intarsiato su muro intonacato. Така. После съм си отбелязала да Сирачиде 28. Evitare la vendetta e la calunnia. Избягвайте да си отмъщавате и да злословите и да говорите неверни неща, да клеветите хората. Calunnia e клевета. Chi si vendica troverà la vendetta del Signore. Кой си отмъщава, ще намери отмъщението на Господ. Che li chiederà rigoroso conto dei peccati. Тия, които си отмъщават, Господ ще иска сметка за техните грехове. Perdonate al prossimo un atto di ingiustizia. Простете на някой, който е сгрешил срещу вас. Così, quando preghi, ti sono perdonati i peccati. Така че, като се молиш, ще са ти простени и твоите грехове, защото си простил. Chi conserva l'ira verso un altro uomo, който таи в сърцето си ира е гняв, се гневи срещу друг човек, come può chiedere al Signore la guarigione? Как може да иска от Господ да му помогне, да го излекува, да го оздрави, se non ha pietà per il suo simile, който няма милост срещу suo simile е такъв като него, срещу друг човек, няма милост към хората. Ели che è carne conserva lo sdegno. Който е от плът, той таи негодование. Chi potrà perdonarli i peccati? Кой може да прости греховете им? На тези, които негодуват срещу Господ, срещу хората.
Значи трябва да са хората смирени. Ricorda le cose ultime. Помни края. Но ако си спомни за края, престава да мрази. Ricorda le cose ultime e cessa di odiare. Какво значи? Значи, сетете се, че тук сте за малко на земята. Не сме дошли, ние не сме да живеем с векове, ние имаме определено време. Не сме за винаги, колкото и да ни се иска да бъдем, не може да бъдем. Единственият, който може да бъде за винаги, е за винаги само Господ. Той е Алфа и Омега, начало и край е Той. Ние, хората, не може да бъдем като Него. Помни края и престани да мразиш. В такъв смисъл е казано това нещо. Или като се сетиш, че идва твоя край, спираш да мразиш. Помни заповедите на Господ и не мрази. Ricorda i comandamenti e non odiare il prossimo. И не мрази другите хора. Или другия човек, който е срещу тебе. Ricorda alleanza dell'Altissimo. Сещай се за връзката, алеанса, за това, че си свързан с Алтисимо и Господ, който е нависоко. Altissimo. Ricorda l'alleanza dell'Altissimo e perdona le offese, прости обидите. Evita la lite, избягвай да се караш. Così ridurrai i peccati, така ще спреш греховете. È il colerico, infatti, che fa scoppiare le lite. И колерико е човек, който много бързо се ядосва. Или казано по друг начин, като му кажеш нещо, нали, ти можеш да искаш нещо да му кажеш, каквото и да е. Той няма много да мисли, пали от раз. Рап. Раз. Избухва. Започва да се сърди, да се кара. Такива хора се наричат колерико. Евита ла лите. Какво казва Господ? Избягвайте да се карате, така ще намалиш греховете. И тези, които се сърдат много бързо, инфати, che fa scoppiare la lite, те правят да избухват скандалите и геронтиите. Грешниците и пекаторе мете скомпилио фрагли амичи. Този, който върши зло, върши пекати, грехове. Мете скомпилио значи прави раздори между приятели. Е суишита дивизионе fra gente. И шушука е сушита. Дивизионе е раздяла, дели хората. Fra gente. Che è in pace, между хората, които са в мир и спокойствие. Това беше всичко за тази вечер. Пожелавам ви лека, спокойна вечер на всички. Господ да ви благослови с всичко добро, което желая и иска вашето сърце и вашият ум. Лека, спокойна вечер. Благодаря за всичко на Господа моя, на Исус Христос и на Светия Дух, които ме водиха тази вечер, за да мога да ви обясня и да запиша това видео. Амин. Благодаря ти, Господи мой, за всичко. Лека вечер. Амин.